Ей, хубавице, казвал ли ти е някой, че си като супермодел? Само, че дебел, космат и вонящ. О, колко ти е космат гърбът. Падам си по това. Писна ми, отивам там! Той е герой! Лъв. Скоро минало тук. 250 килограма. Лъскава гриба. Твърде много балсам. Глупави идиоти. Бонжур, коте. О, отпътувал си из цирка. Какво клише? Каква дупка! Ако искат да привлекат свестни отбори, да бутнат това свърталище на плъхове и да построят нов стадион. Колизеумът, Марти! Древноримски амфитеатър! Моите прадеди са участвали тук. Сериозно ли? Да, публиката е била пленена. Били са убийствени. Много яко звучи! 30 минути, приятели! 30 минути! Толкова е вълнуващо! Помни, не се набивай на очи, не се мотай. Те са профи. Погледни ги тези! Трябва да се върнете в коремчето на мама, защото сте толкова ужасно сладки, че ще ви Ой, изтопкам! я чупката, кретен! Какво? Те са професионалисти. Хайде! Ошеметителни сте! Добре, животни, ние сме новите собственици, но няма да откриваме топлата вода тук за това. Правете си шоуто. Приемете го като разгрявка за продуцента в Лондон. Нали, Марти? Марти? Искам да бъда цирков кон! Ще те пояди съм е бял, а после Супер! До тук с ненабиването на очи. Соня! Къде е мечката? Соня! Шоуто започва! Ей, Витали! Концентрираш ли се? Добре де! Явно този има проблем. Аз зъл руски тигър и не мил с никого. Скъпа, виж! Мога го! Ей, стига сте се занасили. Само се забавляваме! Оставете ги да си направят шоуто. Тара! Та-та-та-ра-ра-ра-та, цирка, та-та-та-ра-ра-ра-та, афро-циркът, афро-циркът, афро, хопала, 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 афро! Стига, бе. Соня! Къде е Соня, мечката? Che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì, Ще целуна всяка част от огромната ти глава. Може да отнеме седмици. Това беше тежко. Моля ти се, не плачи. Разплаквам се, като те чуя да плачеш така. Ще ти купя по-хубава тротинетка. Любовта се купува. Много е бързо. Дами и господа, представям ви Джия, ягуарът на летящия трапезе. И ето я, тройното салто с двойният винт и тя...
Защо си тук? Това е хартиено. Да не ме шпионира? Не, нищо подобно. Минах да ти кажа, че предпочитам да не гледаш на мене като на твой бос. Няма проблем, не бой се. Не? О. Изобщо. Изглежда другите циркови животни ги е страх от мен. Но никой не го е страх въобще от теб. О, добра вест. Супер, чудно. Всъщност, дори не мислят за теб, откакто си дошъл тук. Радвам се да го чуя. Не знам, но мисля, че те съжаляват малко. Добре, схванах. Още нещо? Исках да ти благодаря, че ни пусна да се качим на влака. Онзи едър тигър с акцента. Не беше много на вид да ни вземе. Чуй, лъвче, този цирк значи всичко за нас. И ако по някакъв начин застрашиш цирка, ще трябва да отговаряш пред мен. Капиш? Капиш, добре, окей сме, ясно? Така ли не биеш на очи? Където има цирк, има и лъв. Когато си в Рим... Viva la France! Ела, моя космата кралице, ще караме